другата работа е малко по-хард. В принцип, ако чистител е доста силен и трябва да се работи внимателно с него, защото ако се прекали, има шанс да свали боята, което не е окей. Капеме малко на памучето и минаваме щитата. Ще си кажете, това бате гледа какво му при само с очистител, изчезна всичко. Еми, не баш. Но е доста по-добре. Тук правя смачка. От другата страна също имам дъдното. Сега ще ви покажа как се маскира удар. Можете ли да забележите къде е удара? Не този тук на вратата, някъде друга да има. Така се вижда, виждате? Тук. Това почва ми щипе на пръстите, бе. Така е, като сте с малка кола. Не съм ентусиаст, че всеки един от тези шестоъгълници е изрязван на ръка. Да, няма един с един еднакъв, но тук са 60 броя. Както виждате и по колата има още други 60 броя. Всичко е изрязано с ножица. Бях много добър по домашен вид техника и затова реших да си го правя така. Нищо се продават, имах жълто фолио, викам бата, аз мога да направя. И няколко месеца по-късно има някакъв резултат. Почваме от тук и... Така, сега гледаме да е горе-долу равно, обаче, понеже аз съм ги изрязвал, и то няма как да бъде равно навсякъде. Цак, не много зле. Това е много зле. Това е много зле. Може би нещо такова трябва да се получи. Идеята е да го замаскираме максимално. Какво ви кажа, като за без пари си го правиш, е доста добре. Мисъл, сега ще сложа тук, баш на щитата. Сигурно ще се получи някакво балонче. Браво на мен. Щупих карта на билд. Добре, успяхме да залепим едни 6-7 парчета. Сега ще изрежа за тук, за да си го довърша това поне. Така, сега, първо налагаме. Тук ще ни трябва толкова. Правим така с нокът, да се образува чертичка. Без да го мисля много, без да го мисля много. Всичко е или ще стане, или трябва да стане по някакъв начин. Един. Тук камъчето беше, за да държи да не идат. И пистолет за топъл въздух имам. Само гаража, още го нямам. Там запитна крила, ама никой няма да разбере. Ето как се получи. В момента е някаква фигурка, трябва да стане някаква фигурка, не знам. Така като се погледна отдалече е доста добре. Добре, че не спуках гумата. Джантата има много за работа. Защото отгоре е останало лепилото от това, лепилото от канта. Да. И се къса, това ще трябва да се шкури. Добре, това ще го оправим. Това беше малка част от маскирането на щитата. Скоро ще го довършим. Харесайте, абонирайте се, коментирайте и до нови срещи!